джойстика ми е под бюрото, какво прави там? Ей, отворих една кутийка без да искам! Здравейте, аз съм ShadowHex, с мен е Монстра и добре дошли в следващия епизод на Brawl Stars. Знам, че доста дълго време нямаше клип на тази игра, но просто не съм играл и затова не съм снимал. Все пак, ако искате още клипове на нея, не забравяйте да счупите лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате моя промокод HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, да започваме. Давай, аз съм забрал как си играе в и... Това не пречи да ги размажем. Човек, аз съм се облегнал на 2 метра от телевизора, компютъра, монитора, сейм. Чакай, ела горе, ела горе. Горе бе, okay. Моето момче. Добре бе, не съм играл и аз от доста време, не съм ориентиран още. Така, вземи го. Това е с робочетата, не! Чакай, чакай! Ела, знаеш, че аз и ти обичаме да ги убиваме ти робочета. Дръпни го нагоре, дръпни. Те ни заградиха гадовете. Нищо, нищо, нищо. Давай, давай, давай. Дайде, взимай го. Така, браво. Ела тука. Давай, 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 бой, бой, бой. Браво, моето момче. Роса, Роса, Роса! Леле ще ни пребие! Бягай! Бягай нагоре, бягай нагоре. О, още един господин робот. Да, супер. Дръпни го нагоре, никой да не ни го пипа. Насам, тази, насам, насам, насам! Монстре, монстре! Не! Не трябваше убиваше, тя! Убиваше. Удар, удар! Браво! Твое! Браво, монстре! Браво, чуден си! Забравих, че не мога да го спра като тръгна. Чакай, този сам ще го убия. Ела тука бе. Ела тука бе. Добре. Охо! Росичката. Тя има много имюн. Абей, абей, абей! Айде, убивай ги. Ти си, ти си, убиваш ги сам. Убиваш го. Убиваш го. Браво. Изи, изи! Браво, душица. Ти между другото може би си най-доброто поко, което съм виждал. Малко се подмажем. Така, нагоре видях. Хаштаг в коментарите, монстъра се мазни. А виж колко си добър, мале, уникален си човек. Не, не, не. Ти си моя идол. Особено с това банджо, дед го държиш. Опала! Задърът! Тези ноти, които свириш, като ангел. Ева да ги изнасилим тези. Така, това си е мое. Ама Росата също си е моя, искам я. Да, за нея трябва да се погрижим. Стой, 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 стой! Внимавай! Макар и да няма Power Up и тя все още е опасна. Така, моя си! Убивай я, вземи го ти. Аз ще си го взема, аз ще си го взема, стой там. Апала, готово. Браво, браво. Ей, виж какъв си добър. Ти си уникален бе човек. Няма по-добър от тебе на Brawl Stars. Аз ти го казвам просто. Мале колко си мазен. Мале Елято. Колко си крив. Сам си го убил тоя. Еми да, защото си най-добрия на играта бе човек. Ту ме дразни с тоя неговия рейндж. Гледай как се прави. Не бе, базикам се. Ти си най-слабия човек. В смисъл ти си трагедия. Иляте бе. Иляте бе. О, не, о, не, не, не. Робот, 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 трябва да го вземем, трябва да го вземем. Ей, то, то! Давай, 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 давай! Ууу! Не, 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 не! Мале, ще ни вземат робота. Оп, хилче! Браво! Айде, изи. Доста добре ги изиграх тука. Това стана само защото ти си най-добрия на тази игра. Такъв ще ти лепна. Охо, кутийчици, кутийчици прекрасни! Ох, вземи го! Ох, мерси, този ми помогна много да си взема кутията. Така, ааа, плювални гаден! Мале, мале! Монстър, уби го! Аха, ма ще ти изсъхне и семейство! Моля, не умря ли бе? Внимавай, внимавай, внимавай! Внимавам. Има хил, включи си го. Разкарай се, разкарай се! Мале, монстре! Безпокойно бе! Така, браво, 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 браво! Не, не, сериозно браво. Ли? Той ме снайп на бате по най-смутания начин. Аз го убих обаче. Чакай ме, чакай ме 10 секунди. Ти си гадно, мазно създание, едно такова. Чакай, чакай, внимавай, внимавай. Добре, давай, давай, давай. Браво, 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 браво. Дай ми сила. Аз ги убих с един удар. А, така.
Браво. Общо взето ти нищо не направи. Моля те, кажи ми само, че няма да ползваш AutoAim. Аз това ползвам, бе, човек. Аз с джойстика едва ме имам. Еми, защо взимаш Барли? Той не е за AutoAim. Знаеш колко добре работи AutoAim? Глей, опа, опа. Чай, ела да убием Нита. Браво. Така, изядох я. Не е било трудно да се има в тази игра, бе. Също се трудно с джойстик. Убиваме ли го тоя? Абе! Давай, давай! Бой! Бой, монстре! Браво! Надявам се, не видя как си фелнах ултимейт. Не се очудвам. Охо, дол! Бум! What? Този на къде, бе? А, този имаше протекшн. Ела. Добре. Ела. Ще го хвана. Едно в едно. Ела. Боксьорчетът. А, бе. Помощ! Къвто, бе? Мале, монстре! Ами, нищо, добре. Убихме се. Влизай му направо. Така, гледай сега. Watch out! Оу, RKO! Мале, колко много само. Това е рая, човек. Открихме го най-накрая. Аз не съм го и търсил. Той сам дойде при мен. О, боже, не мога да се измъкна от тя скелети, защото не мога да си контролирам джойстика на каква близо сам. Ела тука, връбче, малко! Айде, загивай. Чакай, това монстър, този не знаеше какво прави. Той седеше на едно място. Не, просто съм най-добрия Барли на земята. Защо няма нищо хора? А, горе. Рико. И тука горе. Ооо, човек, той ще ме убие! Ела тука, бе! А, ти са прави. Браво, Васе. О, внимавай! Къде ма стреляш ти с твоята мечка? Кой ще гоним? Анито или Гарен? Ела, мечок. Така, право монстри, притискай го! Е, ти сам го уби, бе. Ама аз ще го взема. Гаден гнусен кесър! Той къде беше? Ето го. Така, добре, давай да го убием и тоя. Отдолу. Охо! Добре, фъгъл е. Удри! Сладко ли ти е? Знам, че те кефи. Така, приятелят му се съживи, така му ще има още кутийчици. По-скоро бонусчета. Така, този е мъртъв и този е мъртъв. Вземи му това. Това правя. Браво. Виж какъв само пиве, гледай ме, бе, гледай как ще замеря. Охо, Барли и Роса. О, тия са първи левел, бе. Елате, остави ме сам. Айде, бе. Какво ми ги уби двамата с един удар? Огледават се на стената. Кой е най-слабия Шели на земята? Не, аз. Така. А, нали знаеш, че трябва да влезеш обаче там? Да, знам. Абе, не хвърляй по моите, бе! Гели го какъв е? Я отиди да го вземеш. А аз да отида! Толкова време загубихме за една кутия, човек. Ти си виновен. Ама разбира се. Тази има 6. Чакай. Добре. Взимай! Това беше най-бързата игра, човек. Чакай, давай. Бой. Аре, бе. Не мога да го оцеля. Браво. Ето и се прави. Това беше точно за 30 секунди, даже и 30 нямаше. Оу, до нас има 3, давай моето момче, бързо да ги вземем. Ям. Вкусно. Браво. Не. Я се разкарай от моята кутия. Ох, бих го. Яс. А, моя си. Замиртая, дръпни го и стъргни го. Чакай, тя си включилата на празно. Яс. Ела, метни ме, сай влизам, тази ще видя кой да й влезат. За първи път роботско ще й влезе. Искаш ли да усетиш какво е на робот? А? Умирай, бе! Така, готов е. И ти умирай. О, тук става меле. Включваме ли се? Е, не, бе. Чакай. Ела тука, моето момче. Ела, смачкай мой си. Ги, бе. Ела, и ти. Оя, кесна ми го, смрад. Ти ще кажеш. Аз да, кой друг да го каже, да само аз игра. Гледай го това с това гайче ключ, бе. А, кесах ти го, яко ли? Ах ти гадина!
Добре, този е мъртъв. Айде сега и Покото. Готово. Бой! Останахме самички. Този умря. Убихме се един друг. А, не, дай ми малко и аз. Приятелят му обаче го няма. Този се крие някъде. Аз знам къде е. Къде е? Аз ще го убия, няма да ти дам. Ей, тука. Не. Не, съвсем на противоположния край. Ей, тука долу. Гад, малка. Така. Добре, въпреки че се криеш, не постигна нищо. Сняг вали, вали. Всичко побеля. Щото бай му стура, душата си изля. Добре. Гласът на България. Ух. Така тежко, давай, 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 убивай го, убивай го! Монстре! Аутвейм! Ела тука, бе! Гад! Ох, изяж ох, ги. Ох, изяж ги! Този не играе. Този така. Се е саднал, не му давай да го вземат. Безплатно убийство, мерси. Опа, кога за ко? Кво стана, бе? Ми сдавам ти пауъръп, виж къв съм добър. Гадната, уби Зикса. Чакай, чакай, ела, ела, ела. Добре. Ох, моля те, остави ми да ги изхрускам и двамата. Са нарочно няма да ти остава никой. Ще ми е аз сладко, аз съм по-силен от теб, имаш 18 power up, аз нямам, аз имам 100 и за това вече са се дулирали. Шели, не бе, добре, този мой, така. Не, не, имам, дай да се гаврим с тази, остави го да живее, дай да се гаврим с тази. Дай да се гаврим, бе, човек! Защо? Абе, не трябва да си правиш гавра с хората. Ще те черпа с ракийката ми, ако спечелим. Добре. А така. А този е тръгнал да взема тази отдолу. Браво. Предпочете едната пред трите. Или не, по-скоро добре. Искаш да живее. Добре, ела давай, тук, тук ти е му гадно. Човек, това как ми стърбуши. Утепах го. Не, той ме оттепа. Така. Дай му. Така, удри кутик, надолу, чак, бегай. Кутийките. Изпусна ги. Кутийките, ама нищо. Изпусна ги. Нищо не съм изпуснал. Така. Браво бе, задобрял си като те гледам. Така. Ела тук. Убия, убия. Убивам я. Еде па се намери тази гора да се спауне бе. Браво, монстър е невероятен ултимат, даде. Ми невероятен е, затова го дарах. Той уби! А чак той има някакъв го отгоре, дед ме е стрелял. Добро утро. Аз си мисля, че това са моите локши. Не, той има ут. Нищо, ти се фидна. На малко кръв е. Обещаваш ли ми, че сега ще се гаврим с тях? Не. Ох, прави каквото искаш. Ти нищо не можеш да направиш. Браво, браво, чудесен си. Еми трябваше сам да ги убия и двамата и да кажеш ох, тари извинявай, ама не. Както си мисля. Ела тук, моето момче. Къде ще бягаш? Добре, айде с този може да се справим гавра. Остави ме да направя едно в едно стоя. Давай. Гледаш ли сега? Гледаш ли сега? Гледаш ли сега? Ела бе, къде бегаш бе? Е, толкова ли съм страшен? Ама аз знам. Пак. А, добре, с тази колешката му. О, монстър е трагичен си. Нарочно го правя, няма нужда да обиждаш. Охо. Гери го само как се пипа. Остави ме сега да го убия. Остави ме да го убия, не го пипай, не го пипай, оприм. Гледай са. Гледай сега. Стой, добре, стой, стой. Ще го цела. Давай, ти си. Аре да човек, би го! Не. Не, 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 ще дойде в мелето ми и тогава ще го убия. Айде, яко ли ти е? Яко ли ти е? Яко ли ти е? Ааа, пропуснах си ута! Мале човек! Мале човек! Аааа, ще стане бази гап! Хора, имаме 19 малки и една голяма. Дали ще имаме нов герой? Нека видим. Охо-хо-хо. Е, яко ли ти е сега, като на теб ти се падат гнусните букци? Да. Аха-ха, няма да получиш нищо. Нищо няма да получиш. Няма да получиш. Нали знаеш кое е екстра сенса тука? Да, знам. И като ти кажа, че няма да получиш герой, няма да получиш герой. Ох, гад мръсна! Няма. За сега няма.
А кога? Няма, няма сега, не може. Някой друг път. 12 чева. Да, за по 3 получава. Добре! Няма да получиш, аз ти казах вече. Ама тука ще има нещо хубаво. 24 пари, виж хубави неща получава. Ох! Няма, няма герой за те. Хора, хаштаг, няма герой за Васето. Дай ми каден герой! Няма, няма, аз ти казах, че не може. Не съм ли екстра ултрасенс? Последна надежда. Аз не съм екстрасенс, аз съм ултрасенс. От това няма да ти казвам нищо. Усетих какво ще стане, ще си замълча, за да изненада. Три. Две. Аз ще ти кажа кога да го отвори. На три го отваряш. Едно, две, три. Виж колко хубави неща. Ама аз ти казах, че заради мене ще получиш най-добрите неща, които получиш вече. Хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Не се смей, бе! Ще гледахте. Не се смей. Не се смей.